Днес черпим вдъхновение от In the Beans Kitchen. Ще приготвим огретен с картофи и сос бешамел на фурна. За целта са ни нужни 1,5 грама картофи, 250 грама сирене, 100 грама масло, една чайна лъжичка олио, 4 супени лъжици брашно, 750 мл прясно мляко, 200 грама кашкавал за поръсване отгоре, магдамос също, който мисля, че аз забравих да поръся, сол на вкус и черен пипер. Първо ще обелим картофите, след което ще ги сварим. След като картофите са ни готови, ги оставяме настрани да се охладят. В тенджерка се загряваме маслото и олиото, след което добавяме брашното. Като непрекъснато бъркаме, добавяме също и сол. И ето се стремим така да се получи златист загар. После добавяме постепенно прясното мляко, пак при непрекъснато бъркане. Когато вече соусът ни е готов, го отстраняваме от котлона и добавяме черен пипер. Загряваме си фурната на 190 градуса. В тавичка намазняваме тавичката с масло и вече изстиналите картофи нарязваме на кръгчета и редим слой ред картофи в тавичката. Поръсваме отгоре с натрушаване сирене, след което пак редиме ред картофи, пак сирене и накрая отново завършваме с ред картофи и изсипваме соса бешамел. В случая се използвах, не си прецених размера на тавичката и да, съветвам ви използвате по-голяма тавичка. След около 30 минути печене във фурната, огретен е готов, изваждаме го и поръсваме с настървен кашкавал, за да придобие ето такава златиста коричка. Сме готови, ако искате може да декорирате с магдамос. Да ви е вкусно!